Здравейте, приятели! Днес ще ви представя най-новият инструмент на Института по приложна психофизика. Този иновационен уред се казва Metatron Z100. Той е високочестотен торсионен генератор, чрез който се извършва високочестотна терапия или EHF. Тази терапия с милиметрови вълни е метод за предпазване и задействане на регенеративните процеси в човешкото тяло. Всяка клетка в нашия организъм има специфична дейност и чрез нея органите и системите функционират хармонично и се осъществява обмяната на енергия и информация. Стресът, възрастта, заболяванията и възпалителните процеси нарушават информационните връзки между клетките. Основната цел на EHF терапията е да възстанови тези връзки и да нормализира биохимичните процеси и функционирането на имунната система. EHF терапията е метод за възстановяване на човешкият организъм с електромагнитно излъчване в милиметров диапазон от 1 до 10 мм с изключително висока честота от 30 до 300 ГГц и ниска интензивност, по-малка от 10 микровата на квадратен сантиметър. Клетъчните мембрани на организма имат собствени честоти, които попадат в този диапазон на работа на Z100. Резултати от приложението на EHF терапията са много и сега ще ви изброя някои от тях. Подмладяващ ефект, нормализиране на секрецията на репродуктивните хормони, облегчаване на болката и възпалителните процеси, нормализиране на функцията на имунната система, рани, язви, нормализиране на менструалния цикъл. Също така подобряване на сексуалната функция, на съня, подобряване също на еластичността на гръбначния стълб и ставите, заздравяване на тъканите, нормализиране на тонуса на кръвоносните съдове и подобряване на микроциркулацията. Също потискане на процесите на стареене, тонуса на кожата, бръчките, централната нервна система, активиране на регенерацията на клетките, нормализиране на мозъчната електрическа активност. Също така нормализиране на вегетативната регулация или автономна нервна система. Активиране на системите за ограничение на стреса. Промяна на структурно-динамичните свойства на клетъчните мембрани или клетъчната пропускливост и доброто хранене на клетъчно ниво. Също увеличаване на устойчивостта на организма към различни неблагоприятни фактори. Хубавото е, че няма странични ефекти и неблагоприятни реакции и много добре се съчетава с други методи за възстановяване на човешкия организъм. Междувременно искам да ви припомня да се абонирате за нашия канал, да харесвате, да коментирате, да натискате камбанката, да споделяте с приятели, защото по този начин можем да достигнем до повече хора. И сега да продължим. Сега ще ви споделя за едно изследване на Института по отношение на Metatron Z100. Ще ви цитирам какво е установено. Извършихме изследване на ефекта на торсионното поле върху 12 жени доброволки на възраст между 51 и 58 години. Всички жени бяха в периода на менопаузата за повече от 2 години. За прилагане на модуларното торсионно поле използвахме тогава експериментално устройство Metatron Z100 с високочестотен торсионен генератор. През целият експеримент, 12 месеца, организмите на жените бяха подложени на въздействието на дясно поляризирано торсионно поле веднъж седмично в продължение на около 10 минути. След 5 до 8 месеца от началото на излагането на това торсионно поле, в жените се появиха първите признаци на подмладяване. Субективно всички жени имаха подобрено самочувствие, памет, липса на депресии, намалена нервност и по-добър сън. Обективно, при всички жени нивото на естроген се увеличи с 2,2 пъти в сравнение с началните данни. При всички жени, без изключение, забелязахме повишен тонус на мускулите, подобрена еластичност на кожата и намалена плътност и изглаждане на бръчките. 9 жени отбелязаха подобрение на зрението. 7 забелязаха пълно изчезване на болки в гърба, в кръста и също при ставите. При 6 жени месечният цикъл се възстанови. При всички 6 от тях регистрираме пълен, многостепенен сексуален цикъл. Обобщаването на получените данни позволи да се признае очевидният биоадаптивен и подмладяващ ефект на високочестотното модуларно торсионно поле на EHF терапията. Неговите неспецифични механизми на влияние
върху женският организъм бяха регистрирани чрез изучаване на комбинирани взаимосвързани кръвни показатели. Също така установихме защитни и детоксикиращи процеси при жените след въздействие на това торсионно поле. Регулацията на ендокринната система и хормоналният баланс са ключови за поддържането на организма млад и оптимално функциониращ. Ние успяхме не само да постигнем метаболитно и външно подмладяване на жените, но също така и да възстановим репродуктивната им функция. В резултат от нашите изследвания една жена на 54 години забременя и роди здраво дете. Следователно, след анализ на подходите, методите и техниките за продължаване на живота, може да се отбележи, че ефектът на торсионното поле върху човешкият организъм е един от най-обещаващите и изисква доста допълнителни дълбоки изследвания. Това, дами и господа, е информация, с която разполагам. Много ви благодаря за вниманието. Но преди да приключа, искам да обявя, че възнамерявам да провеждам демонстрации, презентации на Метатрон тук в студиото на Restart Zone в София. Ако съм възбудил вашият интерес, моля погледнете описанието долу как да се свържете с нас. Това е всичко за сега. Бъдете вдъхновени и смело напред!